Joyston from Bloomberg London joining us now with information about информация за European Day. С информация за Европейската търговска сесия. Какви са последните новини, Джо? Здравейте, днес европейските акции се насочат към нов рекорден връх и леко поскъпват, след като оптимизма, свързан с корпоративните отчети, компенсира тревогите около намаляването на стимулите. Сток 600 добавя около 0,2%, като секторите на туризма и пътуванията и технологичните компании поскъпва най-много. Индексът затваря на рекордни нива за 6 сесии поред, като това е най-дългата такава серия от юни. При отделните акции тези на букмейкера Flutter Entertainment поскъпнаха, след като приходите надминаха очакванията. Акциите на Bayer поевтиняха след още едно неуспешно обжалване срещу решение на жури, според което нейният пестицид предизвиква рак. Книжата на телеком групата KPN поевтиняха поради опасение, че индийският конгломерат Reliance Industries обмисля да предложи оферта за нейния конкурент Imoil Нидерландия. Акциите на Deliveroo поскъпнаха, след като анализаторите притеглиха за купуването на 5% дял в компанията за доставка на храна от нейния конкурент Delivery Hero. По-общо за акциите, силният сезон на отчетите успокои нервите на инвеститорите за нарастващите случаи на коронавирус, по-високата инфлация, затегнатият контрол в Китай и тревожен доклад за околната среда. На други пазари петролът се възстанови от 3-седмичното си дъно, докато американските облигации останаха без големи промени заедно с щатския долар. Златото остава стабилно, а биткоин отново се търгува за около 46 000 долара. Вниманието остава насочено към Федералния резерв, след като един от членовете на борда Рафаел Бости каза, че при още един или два месеца на сериозен ръст за заетост може да потикне банката да ограничи изкупуването на активи. Поглеждаме към отварянето на сесията на Уолл Стрийт, където така наречената меме акция AMC Entertainment поскъпва, след като приходите на веригата киносалони надминаха очакванията. Това бяха най-важните новини. Пожелавам ви приятен ден. Благодаря ти, Джо, на теб също. Това беше Джо Истън от Bloomberg в Лондон с информация за търговията на европейските пазари.